снимки на котки, на кучета, на прасета. За какво се ядосваш на такива плешкари? Не. Да. Това е. Това е истината, аз това казвам. Това казвам, брат, аз съм го казал и ще го направя, брат, това е. Няма кой да се занимавам, ще го направя, брат, и това е истината. По принцип, мой по друг начин, не само с боя, майка му дева. Мане, брат, остави, ще виж. Остави му това. Това го остави на мен, приятелю. Не се занимавай. Тягата, щом казал, го заявява и ще го направи това нещо. Аз ще го направя, слушай, когато си казвам, този път ще дадат хуя, ще го идат, брат. Го направя. Тръгвам отгоре него, тръгвам без да се занимавам. Луп една тръба, луп на друга една тръба. Без да се занимавам, брат. Направо отгоре тях. С тръбата отивам отгоре него, няма да се занимавам с никой. После да нека да ме приберат от полицията. Аз като играя на тръба през гърба, нека после да ме приберат полицията. Бам на тръба, бам на друга на тръба и това е. Повече няма да се занимавам. Край. Аз повече няма да говоря, брат. Това е. Казал съм го, ще го направя. Няма да се занимавам повече, аз помягай, брат. Това е истината. Не. Не, брат. Не. Ай, стига да ме топчат. Ай, стига. Ай, стига, брат. Стига да ме топчат. Малко аз трябва малко да ги потъпча. Ай, стига. Това е. Ай, за това венци ще ги оправи. Сега се прибера, ще ги оправя с ово. Ако мислиш, че ме изтрах, жестоко се лъжиш. Ричард Джура